Здравейте! Остават ни последни няколко апартамента на промоционални цени преди разрешение за строеж. Ако искате да се възползвате от тази оферта, побързайте, докато не са свършили и те. А инвеститора, всички го знаят, Шалемар Инвест. Сега, малко повече за проекта, 14 апартамента, 2 ателиета и много паркоместа. А в Слатина знаем, че след метростанцията няма къде да се паркира. И автобусна спирка само на 1 минута. Ало, здравейте! Да, за обекта в Ханово да се обаждате. Да, имаме все още свободни 4 апартамента, 2 3-стайни и 2 двустайни. Имате интерес? Добре. Ако искате, може да проверите направо на обекта или в нашия офис, да ви представя проекта. Имате готови средства и искате веднага да инвестирате. Добре. Нали, очакваме да подпишем депозит тогава. Извинявам се, май скоро време ще бъдат 3 апартамента. А как да получите повече информация? Сега ще ви покажа най-лесния начин. Ето. И още нещо. Влизаш до обекта, има кофа за боклук. Заповядайте при нас. И кофе има близко до нас. Перфектна работа. Не сме като в Красно село да няма къде да си изхвърлим боклука.